Здравейте, вие сте Съзнание БГ от студиото във Варна, с мен Нора Бочева. Днес акцент поставяме върху училището. Как трябва да изглежда то според учениците и какви са техните желания за промяна и подобряване на образователния процес в него. Преди това, нека видим и останалите теми накратко днес в предаването. Ивайло Христов и Ема Станкова от Варненската математическа гимназия победиха в Олимпиадата по философия. Александър Спасов и Василен Станев с проучване «Какво искат от своето училище варненските ученици». Преподаватели и студенти от Дордрехт гостуваха на детска градина Иглика. Новите юнги и кадети, които участваха в програмата «Опитен моряк» на Военноморския музей. Ивайло Христов от Варненската математическа гимназия е първият участник с две победи в Олимпиадата по философия. Победител в младшата възраст стана съученичката му Ема Станкова. Призови места завоюваха и другите трима участници от математическата гимназия. Това стана благодарение на работата им с Палмира Дачева, учител по философия в училището. Двамата златни медалисти и преподавателката им получиха и награди от Община Варна за своите постижения. Тази година в Олимпиадата по философия победителите и в двете групи са от Варненската математическа гимназия. Ема Станкова е със златен медал в първа възрастова група, като получи и наградата в памет на доцент Стоян Асенов. Сред призьорите са още Елеонора Иванова, Константина Генкова и Никола Границки. Големият победител Ивайло Христов е първият, който не само завоюва златото в две последователни години, но и в двете отделни възрастови групи. Кога му е било по-трудно и коя победа е по-ценна? Определено тази година мисля, че съм се справил по-добре. Затова тази година, все пак в горната възрастова група, вярвам, че победата е една идея по-трудна в крайна сметка, макар че първата определено беше по-основополагаща за мен, понеже от миналата година до тази ми се наложи да работя повече, за да се развива в областта на философията и да мога да напиша по-качествени философски текстове. С философия ще се занимавам цял живот, казва още победителят. Друго негово желание е да издаде книга със своите идеи. Къде в тях е мястото на новите предизвикателства, като изкуствения интелект и може ли той да стане философ? Възможно е, но при философията имаме и осмислене на тези идеи, пък при изкуствения интелект е трудно да се говори дали някой етап в бъдещето ще може да бъде конструирано такова същество или да кажем дори машина, която именно да може да ги осмисли. Това е голям дебат и в самата философия. Дали изкуственият интелект изобщо може да придобие някакво съзнание и осмислене на информацията, която предлага. Мисля, че винаги философията ще принадлежи все пак на хората и като цяло на разумните същества, които притежават съзнание. За Ивайло Христов най-интересната област във философията е теорията на познанието и неговите граници. Победителката в младшата група Ема Станкова също е провокирана от търсенето и осъзнаването на границите. Философията може да ни помогне да осмислим своите граници чрез критическото мислене, което много се различава от тривиалното, с което сме свикнали, а именно да разчупим малко всичките навици, които ни спират да преоткрием себе си. Темата, по която писах, беше на Гадамер. Човечността на съществуването ни зависи в това да се научим да намираме границите си в същността на другите. По темата аз писах по-скоро в социален план, защото ние хората сме социални животни и не можем да живеем без внимателно изградените от нас социални мрежи и вериги. И започнах именно с прочутите думи на Сартър, че човек е осъден да бъде свободен. Тоест ние трябва да се самоактуализираме и оформяме по начин, по който ние искаме. Трябва да изучаваме себе си, но най-добре това става, когато наблюдаваме другите. Защото не можем да изучим нещо добре, ако точката ни на изследване е вътре в него, казва Ема Станкова. Тоест, когато ние наблюдаваме другите, също можем да научим нещо за себе си. И това е един непрекъснат социален цикъл, който продължава от началото на света и ще продължава до самия му край. И плашещото е, че всъщност, ако ние изчезнем, нали, ако си представим, че ние сме един човек, една единица, ние изчезнем, то този цикъл ще си продължи, другите изобщо няма да бъдат афектирани. Но ако всички хора на света изчезнат и останем само ние, единицата, то тогава няма да можем да продължим човешкото си съществуване, а ще се превърнем в нищо по-различно от животно.
Какво провокира младите философи да се насочат към тази наука? Философията ми помага да опознавам себе си, да изследвам границите на своето мислене. Реално може да използва, примерно, за литературата, за да разбере по-добре нещата, да ти развие мисленето, да ти помогне да опознаеш себе си, да осъзнаеш с какво искаш да се занимаваш. И също да било от философията една много добра обща култура, за политика също, за право, държавно устройство. Помага човек сам да си изгради своето виждане за света и един вид да обогати своя мироглед. Философията ми е интересна, защото някак се занимава с някакви въпроси, които повечето хора не си ги питат. На мен точно това ми е интересно и е малко по-абстрактно. Така можем реално според мен да се обясним много неща за света, които така са леко необясними и те ни казват не само за света, но ни казват и за нас разни неща. Защото развиваме нашата креативно мислене, аналитично мислене, логика със сигурност помага да имаме по-дълбоко разбиране върху нещата в света. И да, според мен философията е плюс навсякъде. Също в момента има много въпроси в света, които могат да се отговорят само чрез философия, етически въпроси около нови теми, като изкуствения интелект и така нататък. За навлизането в сложната философска материя основна заслуга имат извънкласните занимания на младите математици, които усвояват там не само мъдростта на миналото. Много ме впечатли това, че особено на школата се изслушват чуждите мнения и се занимаваме с сократически диалог, да стигнем съвместно до истината, а не да ни карат да зубрим някакво количество информация, както в училище, без да ни кажат за какво ще ни потрябва после в живота. Има ли граници познанието според вас? Определено има граници, има и условности, при които то ни е дадено. Докъде ще успеем да разширим тези граници, зависи само от любопитството и мотивацията ни. Как трябва да изглежда съвременното българско училище и какви са желанията на учениците за промяна и подобряване на образователния процес в него? Това проучват Александър Спасов и Василен Станев. Те започнаха изследването си още докато учеха в четвърта езикова гимназия във Варна. Сега са студенти и интересът им към процесите в българското образование продължава. Първите резултати от проучването Александър и Василен представиха в студиото на нашето предаване. Днес те отново са гости в Знание БГ с още данни и нагласи на учениците. Здравейте и добре дошли отново при нас. Добре заварили. Нека да започнем с това, всъщност каква беше идеята на това проучване. Нека да припомним на нашите зрители. Ами, ние всъщност преди, може би около една година, решихме да, тъй като се интересуваме от философия, от психология, винаги сме искали и сме знаели, че има какво и има нужда да се промени нещо в образованието. И ни хрумна идеята да питаме учениците, а именно да направим анкета, т.е. въпросник, и да ги попитаме директно какво ви харесва, какво не ви харесва, какво искате да се промени в образованието, какво искате ново да видите, какви нови предмети искате. И всъщност оттам тръгна всичко. Всъщност проучването започна от четвърта езикова гимназия. Да. Но вече сте обхванали повече училища. Колко са те? Да, общо на брой станаха 15 училища, 15 гимназии в град Варна. Срещате ли разбиране от страна на учениците в гимназиите и в училищата и как реагират те на това проучване? Абсолютно. Срещаме разбиране не само и от ученици, ами и от учители, родители и всеки един участник в образователната система. И доста положителни емоции, емоции на вдъхновение, на надежда, и защото явно всеки наистина иска промяна. Добре, нека да преминем към конкретните резултати от това проучване. Започваме с въпросите. Умения. Какви практически умения искате да научите в училище? Какви са отговорите? Да ни кажа Василен. Значи това, което излезе и в нашата гимназия преди около една година, в четвърта гимназия, общо взето се повтори и в другите гимназии. Тоест имахме едно потвърждение, че всъщност учениците имат тенденцията да искат занимания, които са по-практично насочени. Например, финансова грамотност,
имаме критично мислене, комуникация, т.е. неща, които утре, когато човек завърши, когато тези ученици завършат, излязат в истинския живот, да имат някакви практични умения, които веднага да приложат. Оказване и на първа помощ също. Да, има нужда от това също. Учениците, то всъщност никой от нас не се чувства сигурен, че ако нещо стане, може да помогне на някой. А има нужда от това. Тоест, има нужда, може би, едно такова занимание да се вкара, примерно в частна класа, да дойдат специалисти, медицински лица, които да покажат и обяснят на учениците какво се прави, да се окаже първа медицинска помощ. Така, продължаваме с подобренията. Какво искате да се подобри в училище? Какви са исканията за материално подобряване на самата база или за образователния процес? Според нашите наблюдения, общо взето, учениците не искат не само материално подобрение, но и нематериално. Даже нематериалното преобладава, понеже, знаете, комуникацията е естеството на човешките взаимоотношения. И когато от едната страна тя липсва или някой не е усъвършенствал, се губи точно тази връзка учител-ученик, която е всъщност корена на взаимоотношенията. До отношение на материалните подобрения има доста хубави гимназии, които нямат нужната материална база, т.е. сградата не е достатъчно добра, нямат осигурени хубави стаи, хубава обстановка. Например, математическата гимназия на нас направи наблюдение, че просто стаите не са толкова хубави, а пък е една престижна гимназия с престижни лица. И как така може да няма хубава сграда и хубави условия? Да, те доста време работят по този въпрос, но все още няма окончателен резултат. Дигитализацията, забелязахме, че държи висок процент специално за този въпрос на самите учебни материали. Да, това е напълно нормално, понеже влизаме в нова ера на технологиите, информацията се обработва по друг начин, много по-бързо възприемаме и обработваме и трябва и да прилагаме на практика. И тук вече зависи според компетентните лица, те да определят как ще премине обучението. Ние можем да им предложим информация от учениците и те вече да преценят, да опитат, да пробват нови методи. Преминаваме към следващия въпрос, който е интересен въпрос отново. Преподаване. Какви подобрения биха желали да видят учениците? Какво ви отговориха там? От към преподаване. Да. Да. Общо взето, нашите заключения са, че пак стигаме до комуникацията. Когато няма синхрон от страна на учителя или той не може да създаде нужната синхронизация, тогава става едно прекъсване. Разбирате ли? Даже сега, докато си говорим, има обмен на информация, има синхронизация, но когато един учител няма умението да създаде тази връзка, тя се губи. От какво се формират тези искания? От желанието за повече знания, за повече комфорт, да се намали учебния материал или натоварването, или от информация в сравнение с други държави? Вижте, образователната система вижте, и обучението в други държави. Да, много е комплексно. Тоест, не бих могъл да си позволя да кажа и на база дори статистиката, това е и всъщност това е само това е проблема. Много са факторите и от самият материал, който се преподава, това, че е наблъскан с толкова излишни неща, което допълнително затруднява процеса на събиране на тази информация, когато ученик седне да чете и види, че е страшно трудно написано, по начин, който не е толкова лесен за възприемане. Ученикът стига до момента, в който се казва, добре, аз защо да учита това нещо, като то не е написано интересно, не е написано разбираемо. И моментално се тази връзка, за която говорим като комуникация, моментално се прекъсва, защото учителя е едно, но също и преподаването на материал е много важен, като материалът не е... А препускането през този материал, защото самата система изисква да се вземе определено количество и тези уроци трябва да се вземат. И през материала се препуска с така доста бърза скорост. Точно, да. Това също смятам, че оказва влияние. Абсолютно. Какво показва вашето изследване в тази насока? Нашето изследване показва всъщност, че да, може би това е вярно, да, може би средата има нужда от промяна, но
И от нашия опит като ученици, които скоро бяхме ученици, учителя. В момента, в който учителя работи със сърце и работи с искрено, искайки да се свържи с ученика, да му помогне, дори материала да е такъв, да, добре, дори средата да не е най-модерната, окей, но основното е отношението на учителя към ученика, естествено и обратното. И в продължение на този въпрос, какви качества трябва да притежава учителя? Най-важното качество – емоционална интелигентност. То е част от комуникацията, умението да разбираме другите, но първо трябва да разбираме себе си. И когато можем да разбираме другите, ние можем да ги променим, да запалим искрата в тях, да им запалим интереса и така нататък. Трябва ли да се отделя повече време за индивидуалните качества в частта развитие? Със сигурност, да, това е едно от другите неща, които учениците искат много, е еднакво индивидуално внимание, индивидуално отделяне на, примерно, в една стая от 25 ученика, един има таланта да рисува, друг би имал таланта, примерно, да е изключително добър в точните науки, математика, физика, друг пък ще е по-добър в комуникацията. И вместо да се опитва системата да уеднакви, да ни уеднакви, да ни направи в еднакви, като това е модела, по който ще работите и ще учите, ами ако се отдели всъщност внимание на индивидуалното развитие, да се фокусират и учениците, и самата система върху специфичните умения и самия ученик. Вътрешни качества на ученика, всичко ще се промени. Но 13% показват от вашите данни, 13% от учениците казват, че всъщност не е необходимо повече време за това, така ли? Ами ако това са тези 13%, които имат специалността те да изразяват себе си, ами другите нямат, това означава, че всъщност 87% не могат да изразяват себе си. Така ли излиза? Добре, продължаваме с бихте ли участвали пак в анкетата? Какво казват Да, всъщност учените? Това е така нещо, което най-много ни зарадва, че от всички, мисля, че 2-3 хиляди като бройка ученици, които минахме през тези 15 гимназии, над 90%, ако не се лъжа, 91% от всички ученици анкетирани искат отново да участват, т.е. отново да бъдат попитани, отново някой да ги попита за тяхното мнение, за техните желания и така нататък. Също да вметна нещо, каква е разликата това, което ние правим и това, което преди е правено. Значи, от години наред всички знаем, че има нужда от промяна. Всички, говори се, нали, родители, ученици, всички говорим, че има нужда от промяна, но сега имаме директно отговорите от учениците. Ние сме ги попитали и те са ни казали. Тоест, има тази вече създадена връзка. Какво следва от тук нататък с тези данни, които сте събрали и точно с тези отговори, които сте получили от учениците? Ами една от нашите цели е тази анкета да бъде въведена във всички училища, като се провежда ежегодно. Примерно, всяка година индивидуалното училище си провежда тази анкета, като я изпраща по класовете и по този начин тя ще получава информация, училището ще получава информация от своите ученици. И ще следи техните тенденции, какво искат, какво не искат, какво им харесва. По този начин на микро ниво, всяка гимназия ще получава информация за себе си, за нея самата. И отделно на макро ниво ще се получи за цяла Варна, вече областно, каква е тенденцията, например, в град Варна. Благодаря ви за това участие. Радвам се, че бяхте наши гости и че представихте тези данни от проучването. И ви пожелавам успех. Благодарим. Продължаваме с още образователни теми. Преподаватели и студенти от най-големия педагогически университет в Нидерландия бяха във Варна, за да видят на място ефективни практики за работа с децата в училищна и предучилищна възраст и за да споделят своя опит. Те посетиха Техническия университет и детска градина Иглика, където всяка група показа как заложеното в програмата може да се превърне в полезно забавление. За делегацията от Дордрехт посещението в детска градина Иглика започна с изненада. Целият екип, воден от директорката Марчела Петрова, ги посрещна с хоро и с традиционната питка – и с мед, и с сол. Защото живота е и сладък, и солен.
Децата също демонстрираха какво са научили за българските обичаи и танци, преди да покажат с какво се занимават всеки ден в градината и как съчетават традиции и иновации с помощта на преподавателите си. Това беше фокусът на посещението на настоящите и бъдещи педагози от Университета по приложни науки, най-голямото висше педагогическо училище в Нидерландия. Посещението им е част от дългогодишното сътрудничество между Варна и Дордрехт. В детска градина Иглика студентите видяха на практика как се прилага идеята децата неусетно да усвояват нови за тях знания и умения. Днес ще се запознаем с нова техника на изобразяване, с техниката печатане. Децата ще изобразят цъфнало дърво, цъфнало конче, чрез печатане, като се използва гъбичка. Направили сме тампончета от клечки за уши с малки четки. Ще направят своя избор на материали за изобразяване. Също ще съчетаят няколко изобразителни материала. Във всяка стая колегите ще работят на иновативни техники, но няма да забравяме да говорим за емоциите, няма да забравяме да говорим за взаимоотношенията си, за корените си като фолклор, за всичко около нас, за човешкото най-вече. Върху какво акцентират при подготовката на педагозите в Нидерландия и кои са най-важните знания, които трябва да усвоят преди да започнат да работят с деца? Разбира се, важни са всички неща, като математика и език, ориентация за света и история и, разбира се, педагогика. Смятаме, че тук има и разлики и прилики и това е, което искаме да намерим тук. Да видим по какво си прилича и по какво се различава работата с деца. В детска градина Иглика акцентите в програмата са много. Театрализирани игри, занимания в сензорна стая, опознаване на квартала и града. А много важна част е опознаването и овладяването на собствените емоции и медиацията. В основата на всичко е вдъхновението, с което екипът работи. Ние имаме няколко проекта иновативни, но никога не забравяме, че трябва да са свързани с корените ни. Тоест, когато правим нещо много технологично, го обвързваме с традиции. Когато изградеш една цялостна личност, вярваща в себе си, укрилена, аз обичам да казвам, да редем на лицата си корени и криле, и това участва във всяка наша дейност. Затова в градината залагат на работата върху емоциите и на изкуствата. Защото ги вдъхновява, изважда тяхния творчески потенциал, учи ги към красота и вдъхновение. Какви проекти предпочитат в Нидерландия, когато работят с деца? Изкуство, спорт или езици? Всичко. Това са учебни предмети, така че учениците трябва да знаят всичко и всички избират какво допълнително да популяризират училищата си. Екипът на Иглика сподели опита си, който гарантира, че децата ще излязат от градината готови за първите предизвикателства на големия свят и обсъди с гостите от Дордрехт възможностите за съвместна работа и върху проекти по Еразъм. След пролетната ваканция във Варна има нови юнги и кадети. Децата, които станаха част от образователната програма «Опитен моряк». Тя е най-обичаната проява на Военноморския музей, а от тази година програмата е допълнена и с модула «Заедно на борда», в който може да се включи цялото семейство. Военноморският музей редовно предизвиква любителите на историята и на забавните игри. В деня на кадетите, момчета и момичета идват много преди определения час, за да се включат заниманията. Аз дойдох днеска в музея, защото ми беше много интересно да разгледам, някои неща тук и на мен най-много ме впечатлява онзи там кораб. И възлите, и старите възли. Харесва ми и ми харесват самите експонати. Идвала съм преди много години, но се спомням, че ми харесаха военните лъжа. Идвал ли си друг път във Военноморския музей? Да, миналото лято. Кое ти беше най-интересно тогава? Мините и торпедотата. За да разбера преди как Вана са се отбранявали. За участниците във всеки модул е подготвена програма, съобразена с възрастта им. Не само, че разглеждат експозицията на музея, запознават се с различните видове кораби, с оборудването на корабите, с морските професии,
Освен това, това, което вече което са научили в самата експозиция на музея, след това трябва да го приложат на практика. Едно от нещата, което те много обичат да правят и се мъчат да се научат, е да връзват морски възли. За малките юнги, които най-много обичат да оцветяват, занятията за корабите и морските професии минават през картинките. За кадетите заниманията са по-осложнени. Едно от заниманията там е оборудване на кораба. Те могат да си изберат три под формата на картини. Три картинки с кораби, които да оборудват със съответните средства. Това могат да бъдат, примерно, военен кораб, торпеда, торпедни апарати, оръдия и така нататък. Мините, котвите, макетите и флаговете събуждат най-голямо любопитство при разходката в музейните зали. Вижте какъв е военноморския флаг на царство България. Бяло, зелено, червено, но какво имаме? Имаме един квадрат, червен, върху който е изобразен златен лъв. Интерес към заниманията проявяват не само децата. Все повече родители, които ги водят, остават заедно с тях, при това не само веднъж. Аз съм идвал и като малък, за да видя кораба Дръзки. В него можеш да влезеш в самия кораб и да видиш къде са живели моряците, да видиш руля и такива оръдията можеш да видиш. По-интересно ли е, когато в музея, освен да разглеждаш, ти дават и да пипнеш нещо? По принцип, аз съм идвал тук и съм пипал някои неща. Това е начин да се занимават по някакъв начин, да помислят, да се завъртят по някакъв начин вътре мозъчетата им, да помислят какво може да се случи, как може да се направи. Да се провокират с това, което правят въз основа на това, което са видели в музея. За кадетите опитите започват с най-важното. Как да направят моряшки възел, с който могат да спасят човек зад борда. От примката излиза змия, това е другия край на въжето, увива се около дървото и влиза пак в дупката. Изтягаме сега, ето така. И сега от тук можем да изтеглим падналия зад борда. Разходката в музея логично провокира интереси към моряшката професия. Дори да не го запазят, младите кадети все пак са крачка по-близо до морето след заниманията си тук. Ти искаш ли да станеш моряк? Бих искал да стана за 1-2-3 дни или за повече. Не знам. Мислил ли си да станеш моряк? Военен. Може ли да стана? Така завършва предаването Знание БГ от студиото във Варна. Останете с програмата на БНТ 2. Хубав ден!